До сега в подли камериерки. Да отидем в полицията. Трябва да разберат истината. Защо? Вече имат заподозрян. Може да не е бил той. Измъкни ме от тук, мамо. Старая се, скъпи. Търсим човек, който да живее тук. И аз търся това. Ами убитото момиче? Хората, при които работеше, странни са. Ти амбициозна ли си, Марисол? Намерих емиграционен адвокат. Ще ми помогне да доведа Мигел в Америка. Кой е Мигел? Нейният син, в Гвадалахара. Харесва ми да ти сервирам. Богаташите никога не се влюбват в прислугата. Падаш ли си по мен? Нищо няма да призная. Ти ли ще заместваш Бонита? Казва се Кармен. Приех тази работа само за да съм близо до Алехандро. Ако му пуснеш нещо твое, ще те уволня. Какво е това? Нищо. Кармен! Одеса, добре ли си? Кога ще изпишат Одеса от болницата? Сигурно след седмица, но не се притеснявай за нищо. Ние с Кармен ще се погрижим за всичко. Дано да е така. Какво ще правим? Предлагам първо да излъскаме пода. Кармен? Не е честно. Кое? Алехандро все го няма. Заради другите си къщи и турнетата прекарва тук колко? 10 седмици годишно? Максимум. През повечето време това прекрасно място е празно. Никой не се излежава на дивана, никой не свири на пианото. И какво? Неморално е. Когато Бог те дари с хубави неща, очаква да ги използваш. Кармен? Трябва да се радваме на даденото от Бога. Така му благодарим. Чакай, какво правиш? Алехандро не може да благодари на Бог за добрините. Все някой трябва да го направи. Какво стана с пода? Да, ще стигнем и до него. След като прекарам 20 минути в басейна. Благодаря ти, Боже. Какво има? Нищо. Не знаех, че си толкова... Религиозна? Подли камериерки. От полицията са. Става дума за сина ви. Съжалявам, че ще го чуете. Момичето е намушкано, а Еди е държал ножа. Разследването приключи. Признаха синът ви за виновен. Марисол? Здравейте, момичета. Здравей! Видяхте ли това? Пише нещо за приятелката ви, която беше убита. Пише за Флора. И за арестуваното момче. Заподозрян в убийство твърди, че е невинен. Какво друго да каже? Кой знае? Може да не е бил той. Хванали са го с ножа. Ударили са го по главата. Когато се е съвзел, е държал ножа. Натопили са го. Според статията. Всичко е възможно. Особено в онази къща. Искате ли стафиди? Добре. Флора говореше ли за семейство Пауел? Защо питаш? Бях в дома им миналия петък. Чистих стаята, в която е убита. Как изглеждаше? Имаше кръв навсякъде. Беше ужасно. Флора не е казвала нищо хубаво за Пауел. Може ли да не говорим за тях? Денят е прекрасен, да се насладим на стафидите. Тейлър е организирала официален обяд. Отивам до магазина. Марисол? Да? Направи ми услуга. Стой далеч от Пауел. Защо? Ако онова момче е натопено, обзалагам се, че те имат нещо общо. Ще внимавам. 43-та страница. Какво? Ако Флора беше бяла, щеше да е на първата.
На кино ли ще ходиш? С едни приятели ще гледаме Бяла жега. Опитвам се да навия и Глен да дойде. Човече, филмът е черно-бял. Да, но е готин. Сериозно. Джеймс Кагни играе психопат, който избива всички. Ако го убиваше цветно, щях да дойда. Защо всички момчета се впечатляват от насилие? Няма ли млади мъже, които харесват филми за любов и раздели? Има, но гледат такива филми на срещи. С други мъже. Като се заговорихме, винаги съм мислила, че си гей. Да, тя си е такава. Мамо! Забрави ли какво говорихме? Да. Когато приятелите ти са тук, аз съм невидима. Хайде, струва си! Съжалявам, приятел, не обичам стари филми. Аз обичам. Обичам стари филми. Наистина ли? Да, скоро гледах Задния прозорец. Харесваш Хичкок? Разбира се, обожавам Ребека, Непознати във влака и Север, Северозапад. Сериозно? Нямах представа. Да, Как може да не си гледала Психо? знам, какъв фен съм тогава. Валентина? Трябва ми помощ за покупките. Извинете. Какво беше това? Нищо, просто си говорехме. Явно е било важно, беше седнала на масата. Не беше важно, смеехме се на нещо. Реми си има приятели. Ние сме тук на работа. Мамо! Той ти е работодател, не приятел. Ако не можеш да го запомниш, ще те премести от къщата. Разбра ли? Роузи? Спенс, спри, не се излагай повече. Проблем ли има? Може би. Мои ли са? Ги под леглото, а аз нямам такива. Купих ти ги преди година. Не съм ги виждал. Нося само Келвин Клайн, а тези са някаква италианска марка. Добре, стига. Ти си параноик, не мога да говоря с теб. Кажи му, че си ги виждала 1000 пъти. Не я инструктирай. Не викай, плашиш я. Не викам. Страх е, кажи му, че те е страх. Не й казвай какво да каже. Съжалявам, Роузи. Ядосан съм, защото мисля, че друг е оставил бельото си в спалнята. Сигурен съм, че ще ми кажеш истината. За последен път. Познати ли са ти? Така мисля. Мислиш? Да, виждала съм ги. Моя грешка. Нищо не е станало. Трябва да се облечеш, ще закъснееш. Благодаря. Здравейте, госпожо Пауел. Марисол, как си? Добре съм. А вие? Успяхте ли да си намерите прислужница? Не. От агенцията пратиха една жена, но беше глуха. Трябва да виждам реакция, когато им крещя. И маскариди. Аз бих могла да ви помагам, ако искате. Много мило. Не си ли тук по цял ден? Имам почивен ден. В почивния ден? Защо искаш да работиш за мен и Ейдриан? Изглеждате ми свестни. Не сме. И ми трябват пари. Това го разбирам. Какво ще кажете? Явно си добре със слуха, съгласна съм. Става. Чудесно. Но първо поискай разрешение от Тейлър. Тейлър не ми казва какво да правя в почивния си ден. В Беверли Хилс имаме поговорка. Да откраднеш нечие имаше грубо, а да откраднеш нечия прислужница е непростимо. Добре, ще я попитам, но съм сигурна, че няма проблем. В никакъв случай. Какво? Не искам да работиш там. И защо не? Защото трябва да си почиваш, за да си свежа, когато ми трябваш. Няма да повлияе на работата ми.
Няма значение. Не съм съгласна. Защо? Само по няколко часа ще помогна на приятел. Евелин Пауъл идва в дома ми няколко пъти в месеца, храня я. Смея се на шегите й, но тя определено не ми е приятелка. Не се извинявай. Знаех, че ще реагира така. Добре. Пази се. Чао. Кой беше? Марисол предложи да работи за нас един ден в седмицата, но Тейлър отказа. Марисол е предложила. Да, държа се нормално, но ми се стори много настоятелна. Така ли? Пак тази самодоволна усмивка, заради която ми идва да те ударя. Онзи ден с Марисол си поговорихме. Беше за кратко, но видях, че ме харесва. Пак ти казвам, скъпи, това, че някоя жена настръхва, не значи, че те харесва. Значи Тейлър е отказала. Знаеш какво мисли за нас? Въпреки това ще поговоря с нея. Винаги можем да намерим друга прислужница. Не. Искам Марисол. Валентина, Здравей, Реми. какво правиш тук? Казах ти, че обичам стари филми. Реших да проверя Кагни. Здравейте. Извинявай, банда, това е Валентина. Това е Елиза, Дан, Стейси, Али, Кели и Джеймс. Здравейте. Ти сама ли си? Приятелката ми не дойде. Ще седнеш ли при нас? Ела. Ами, бих могла. Готина рокля откъде е? Уших я. Наистина? Да, ще стана дизайнер. Между другото, страхотни обувки. Марк Джейкъбс ли са? Набито око. Одобряваме я. И аз. Да влизаме. Хайде. Не обичам да лъжа. Тези гащи не са на господин Спенс. Знам, че не са. Исках да ти обясня. Историята е много забавна. Обичам да се смея. Докато ти беше в Сан-Диего, за да се видиш с адвоката, един колега дойде да репетираме. Беше много горещо и решихме да се разхладим в басейна. На тръгване той 100 пъти попита, взех ли си всичко, но явно не. Забравил си е гащите. Рози, знам какво мислиш, но това е истината. А защо не казахте на господин Спенс? Защото е слаб. Щеше да си помисли най-лошото. За Бога, Рози, той ми е съпруг. Това, че се караме, не значи, че не се обичаме. Не бих го наранила така. И се кълнете, че с този актьор не сте... Нали знаете? Кълна се в живота на сина си. Добре. Няма да кажа на господин Спенс. Благодаря. Трябваше да се родя богата. И ние също, скъпа. Не, при мен е различно. На вас ви отива да сте бедни, а на мен не. Това комплимент ли е? На кого му пука? Аз съм на плажа с Енрике Иглесиас. Вижте, още от малка знам, че трябва да притежавам хубави неща, а не да ги чистя. Това едва ли си го чистила? Ужасно е. Рози, през следващия час сме на почивка. Спри да мислиш като прислужница. Мисля като човек, който иска да си остави чашата. Кармен, щом обичаш парите, защо не направиш като всички в Беверли Хилс? Намери си богат мъж.
Ако парите са негови, властта ще е негова, а това е недопустимо. Дами, време е да помълчим. Насладете се на момента. Кармен! Мамка му! Добре, вие останете. Сега се връщам. Как може да не го забърше? Отвратително е. Опитвам се да дремна. Или вземи парцала, или млъкни. Какво става тук? Имам право на обедна почивка. Вътре, сама. Кои са тези хора? Приятели, Да си тръгват. още 10 минути. Моля те! Не. Защо си толкова лош? Забранено е да каним гости. Няма да рискувам работата си заради теб. Добре, 10 минути. Скъпи, след тази целувка заслужавам поне 15. Кажи го. Кое? Хайде, знаеш какво искам да чуя? На върха съм, мамо! Жестоко е. Ще гледаме двойна самоличност. Ще дойдеш ли? Ще видя. На върха съм, мамо. Да, снощи ходих на кино и срещнах Реми. Както кукичката среща рибата. Нищо не е станало. Казах ти да стоиш далече от него. Когато работя. Извън тази къща ще се виждам с когото искам. Той ти е шеф. Ти си му прислужница. Той ме харесва. Да, каза го на приятелите си. Те също ме харесват. Знаят ли, че чистиш тоалетната? Всяка майка иска най-доброто за децата си, а ти? Имаме различни представи за добро. Реми е най-доброто за мен и ще бъда част от живота му, независимо дали ти харесва. Не е ли чудесно, че Реми се върна? Така е. Не осъзнавах колко ми липсва. Дано да се задържи. Представям си колко му е скучно. Скучно ли? До сега живееше в общежитие. Знаете какво е там. Постоянни купони, бира, красиви момичета навсякъде около него. Нормално е да му липсват тези удоволствия. Ами да. Ще направим купон тук. Тук? Да. Мога да правя по-хубави купони от училищните. Реми ще покани когото иска. Не се притеснявайте за обслужването. С Валентина ще се погрижим за всичко. Защо още си тук? Не можах да си намеря ключовете. Трябва да отидеш до магазина. Нямаме кафе. В списъка е. Кажи чао на мама. Да, много е сладък. Тръгвай. Знаеш ли, че си секси? Знам. Много, кажи пак. Какво? Коя е тази? Прислужницата. Какво прави? Рози? Кафето френско или колумбийско? Може ли да го обсъдим после? Пери Уестмор изневерява на мъжа си? Да, с един актьор. Кой? Играше детектив в онзи филм с убийството. Сетих се. Няма да кажеш на Спенс, нали? Напротив,
Защо не? Не знаеш как ще реагира. Може да стане агресивен. Мислиш ли? Ако разбера, че Пабло е бил с друга, ще побеснея. Всичко надолу от кръста му ми принадлежи. Не е много, но е мое. Пери, влюбена ли е в този актьор или е само секс? Какво значение има? И в двата случая е грях, а грехът е зло. Ето заради това не излизаме заедно през уикенда. Трябваше да видите физиономията на Пери, когато ме погледна. Разбра, че всичко е свършило. Добре, не я харесваш, ясно е. Но не трябва да казваш на Спенс, само за да й отмъстиш. Ако го харесваш толкова... Да, той е добър човек. Трябва да се увериш, че истината е най-доброто за него. Кажеш ли на някого, че човекът, когото обича, му изневерява, променя живота му завинаги. Марисол, ето те и теб. Дано да не прекъсвам нещо. Ни най-малко. Точно говорихме за теб. Да. Тейлър иска да ти каже нещо. Нали, скъпа? Аз размислих. Може да работиш при Пауъл. Наистина? Сигурна ли си? Вече го обсъдихме, напълно сигурна е. Марисол, кога е почивният ти ден? Утре. Чудесно. Трябва да те предупредя, че вкъщи е много мръсно. Уморена съм, отивам в стаята си. Тейлър, как те накара да размислиш? Той е много убедителен. И жесток. Cada día, alegría en mi corazón, mi vida, me voy, mi vida, y no volveré jamás, mi vida, ya no eres mi vida más. Не знаех, че си тук. Беше красиво. Благодаря. Аз я написах. Ти Да. си я написала? Изглеждаш изненадан. Много е тъжна. Да, преживях доста неща. Тежка раздяла? Мога да го изпея, но не мога да говоря за това. Добре. Може ли да те питам нещо? Кажи. Защо си похавлия? Похавлия? Да. Току-що взех душ. Къде? В банята на Алехандро. Кармен! Хвърлих око на душа му още първия ден. Не ме разочарова. Радвам се за теб. Много си мил с мен. Остави ме да си поиграя, докато ги няма. Само защото... Знаеш, харесвам те. Отивам да се облека, за да мога да работя. И ти ме харесваш, нали? Не по този начин. Така ли? Но ти ме целуна. Съблече се гола пред мен. Това са типични знаци за окуражаване. Сам не трябва да ми се връзваш. Не. Ти... Какво? Играеш ли си с мен? Не бъди груб. Аз ли съм груб? Ти се разхождаш по хавлия и флиртуваш с мен. Успокой се. За това ли те заряза последното ти гадже, защото се подиграваш с него? Сам. О, Боже, това... Не. Тя е в болницата. Върнах се. Ако на някой му пука. Под дяволите, ако ме види така, с мен е свършено. Трябва да ми помогнеш.
деца, върна се. Какво правиш с пияното на Алехандро? Просто бърша прах. Трябваше да се обадиш, щях да те взема. Нямах търпение, сестрите бяха ужасни. Дай да ти помогна с чантата, хайде. Къде е изпанката? Кармели, някъде тук трябва да е. Господин Спенс, може ли да поговорим? Разбира се. Какво има? Ами... Боже, няма да напуснеш, нали? Не, защо да го правя? Знаеш ли колко хора сменихме? Нарекоха жена ми кучка на 5 езика. Никога не би го казала. Значи ти харесва тук. Не знам какво ще правим без теб. Вие сте толкова добър. Щастлив ли сте? Сигурно питаш за брака ми. Очевидно, не е като в приказките. Знаеш го. Чувала си как се караме. Мислили ли сте да я напуснете? Естествено. Не мога. Имаме дете. Родителите ми се разведоха и години наред бях между чука и наковалнията. Няма да позволя със сина ми да стане така. Ще се справя. Какво ти е? Напомняте ми за Ернесто. Мъжа ти? Винаги казваше... Es lo primero. Детето е на първо място. Беше прекрасен баща. Като вас. Хубав комплимент. Благодаря. За това ли искаше да поговорим? Да. И си сигурна, че тук ти е добре? Щом работя за вас, добре ми е. Какво става? Женевиев прави купон. Какъв купон? С стари филми за Реми и приятелите му. Познаваш част от тях, нали? Да. Казах ти. Защо не ги попиташ какво искат за пиене? Мамо, не мога да отида. Защо? Просто не мога. Съжалявам, скъпа, но това ти е работата. Валентина, здравей! Ти дойде? Здравей, Дан. Здравейте. Радвам се да те видя. Като член на модната полиция трябва да ти прочета правата. С какво си облечена? Това е униформата ми. Униформата? Приятели, Валентина работи тук. Домашната помощница. Не знаех. Няма нищо. Ако не е проблем, може ли една бира? Разбира се. За вас нещо? И за мен. Но искам и чаша. Валентина, ще дойдеш ли при нас? Не мога. Работя. Сега не разбираш от какво те пазя, но един ден ще разбереш. Ако искаш да ме мразиш, добре. Обичам те толкова много, че ще чакам, докато разбереш.
Приключих с другите стаи. Можеш да започнеш тук. Ако не ви прекъсвам, Ни най-малко. няма да се бавя. Моля те. Не бързай. Ще останете ли? Обичам да гледам жени, които чистят. Много е успокояващо. Такива неща не се признават. Заинтригувах ли те, Марисол? Не бих използвала тази дума. Не. Започни с прахта. Така ще си поговорим. Искам да те попитам много неща. Вероятно и ти имаш въпроси към мен. Вие го казахте. Давай първо ти. За прислужницата, която почина. Флора. Харесваше ли ви да я гледате? Да. Защо искаш да работиш тук? Трябват ми пари. Лъжеш ли? Това е друг въпрос. Мой ред е. Права си. Какви бяха отношенията ви с Флора? Не е лесно да отговоря. Флора значеше много за мен. Беше ми довереница, изповедник, муза и мой съюзник. В какъв смисъл? Мой ред е. Защо се интересуваш от Флора? Убита е в тази стая. Не е ли нормално да съм любознателна? Предполагам. Сега, един политически некоректен въпрос, но трябва да го задам. Да. Кои прислужници използват думата любознателна? Всички, които са грамотни. Марисол, забавлявам се истински. Радвам се, но така ще ми отнеме цяла вечност да почистя тук. Плащаме ти на час, така че си късметлийка. Не я слагай там. Подредени са по цвят. Да преместя ли и тази? Да. Аз бях изнасилена. Чакайте, какво беше това? Нищо. Господин Пауъл, моля ви, кой го е написал? Съжалявам, Марисол. Времето за въпроси изтече. Каза ли на Спенс какво видя? Не. Не мога да нараня добър човек. Мразиш ли ме? Има ли значение? Все пак. Благодаря, че не си му казала. Изпрах чаршафите. Но никога няма да бъдат чисти. Здравей. Исках да ти благодаря за онова, което направи за мен. Нищо особено. Напротив. Ако Одеса ме беше хванала, щеше да ме уволни. Не те хвана. Така че... Сам. Ти наистина си добър човек. Моля те, не го прави. Добре, защо? Знаеш как се чувствам. Сам. Направи ми услуга. Не ме докосвай и не се мотай гола, защото това ме обърква. Не си виновен. Аз не мога да имам връзка с никого. Защо? Мъжът, за когото написах песента, не се интересуваше от мечтите ми. Опита да ме спре. Нали знаеш, че аз не бих го направил? Не мога да рискувам.
Добро утро, Валентина. Исках да ти благодаря за усилията с нощи. Приятелите на Реми се изкараха чудесно. Плачеш ли? Не. Стига. Винаги разпознавам този поглед. Страдаш заради някой мъж. Кой е, скъпа? Кой те разплака? Не мога да ви кажа. Не е Абундио, нали? Абундио? Градинарят. И аз го харесвам. Наблюдавам го, както подкастри хибискуса. Заради Реми. Реми? Харесваш Реми? Откакто се помня. Всеки път, когато го видя, се изчервявам. Значи, не е само привличане? Не. Влюбена съм. Това е нещо велико. Да си влюбен. Завиждам ти. И не сте ядосана? Аз съм ви прислужница. Не, скъпа. Това работиш. Но не си само това. Ти си мила и добра. Ще се радвам, ако синът ми е с теб. Реми знае ли какво изпитваш? Не мисля. Трябва да му кажеш. Не знам как. Разбирам. Не се тревожи, ще ти помогна. Наистина ли? Възрастните са длъжни да помагат на младите да открият любовта. И тъй като тук няма възрастни, оставам аз. Госпожо Делатур, не трябва да казвате на мама. Тя мисли, че с Реми не сме един за друг. Защо? Мисли, че за Реми съм само прислужница. Трябва да му има повече доверие. Добре. Нали няма да й кажете, че ми помагате? Няма. Това ще е нашата малка тайна. Това с Флора. Колко сериозно беше? Казах ти, само няколко срещи. Защо? Намерих нещо, което ще ни помогне. Бележка. От Флора? Така мисля. Не съм сигурна. Нямаше подпис. Дай да я видя. Познавам почерка й. Не мога. Ейдриан я взе. Какво пишеше? Била е тъжна. Някой я е наранил. А що ми е наранил веднъж? Може да я е убил? Господин Пауел има алиби, нали? Да, но мисля, че знае кого е имала предвид. Ще го накараш ли да ти каже? Мога да накарам Ейдриан Пауел да ми каже почти всичко. Но предпочитам да си върна бележката. Вярвах ти. Заради теб ме нарани. Филмът е обработен в Андарта Студио. Преводач Кристина Иванова. Тон режисьор Димитър Русев. Режисьор на дублажа Таня Михайлова. Ролите озвучиха артистите Даринка Митова, Ася Братанова, Нина Гавазова, Весела Хаджи Николова, Златина Тасева, Стефан Сърчаджиев Съра, Момчил Степанов.